Здравейте, галове! Днес си тръгвам от Исфахан. За мен това беше най-хубавия град до тук и може би ще остане най-хубавия. Хората са изключително мили. Сутринта, като пристигнах на гарата, този, който беше на гишето информация, си остави гишето и дойде да ме заведе до автобусната спирка, за да ми покаже къде е, защото не знаеше английски и нямаше как да ми обясни. Следващата случка беше, където търсех мястото, където търсех хостела. Един съсед ме качи в колата си и започна да обикаля с мене в района, за да намерим мястото, и го намерихме. Излязах от хостела, след като си оставих багажа, и в една хлебарница си взех една подметка хляб, която е много вкусна, за цената от 12 стотинки. И вървейки надолу по улицата и ръфайки от хляба, едно момиче и момче, които бяха заедно с мене в хлебарницата, спряха и извадиха от една кутия някаква нещо като кьобаво и започнаха да ми дават. Взеха моя хляб и започнаха да ми дават да ям. Искаха да ми обяснят, че хляба се яде с кьобаво. И аз след това отидох, след като те ми обясниха къде да си взема, отидох и се купих от кьобавото и така. Следващото нещо, което ще ви разкажа, е потресаващо. Трябваше да се прикача от един автобус на друг и пътувам с първия само две спирки. Човека не ми взе пари за билет, след което ме остави на едно кръгово кръстовище и ми показа спирката, само че аз съм отишъл на някаква друга, не знам защо. Той се отклони от маршрута си, направи обиколка вътре в кръговото, дойде, вземе с автобуса и ме закара на спирката, на която трябваше да чакам, и ме остави там. Горе-долу иранците представляват това. Разбира се, има и гадове, като навсякъде. Гадовете са навсякъде.